женското излъчване и различните типове жени като поведение. Нека да започнем с конкретика по отношение на типажите жени и защо жените изглеждат по различен начин. Едни са усмихнати, други по-травматично настроени. Нека да видим откъде тръгва всичко това. Нека да започнем... Виновни ли са мъжете? Най-вече. Думичката вина като цяло много не обичам аз, защото е свързана с това да лепнем етикет на някой, като му кажем ти си виновен за дадено нещо. Много често хората са без вина виновни или пък самите те формират в себе си усещането за вина. Всичко започва според мен, когато говорим за типология на женската същност и на различните мъжки лица. Всичко започва от това, че ние хората сме емоционални, преди всичко и социални същества. И когато изграждаме едни взаимоотношения, било то приятелски или по-лични, първото нещо, към което се стремим, е да бъдем харесани. Точно. И изграждайки едни взаимоотношения, влизайки в една връзка, се опитваме на първо място да се представим в най-добрата си светлина, такива каквито дори понякога не сме, но искаме да бъдем. Дали не питаме мъжа какви жени харесва той, един да правим проучване и започваме да вървим точно към този образ, който вероятно се харесва на конкретния мъж, който ние вече имаме някакво желание към него. Не е случайно изграждането на взаимоотношенията между мъжа и жената и винаги, когато се изгражда една връзка, не е случайно това типа личност на мъжа и на жената. Те се намират и единственото така, от което произхождат и двамата във връзката и към което се стремят, това е да бъдат приети. Да се напаснат, може би по някакъв начин. Да. Това напасване, разбира се, за него се изисква и време. То става в процеса на изграждане на взаимоотношенията и на връзката. И затова връзката в времето така настъпва една градация, тя градира, тя се развива, както и също така може и да има и обратния ефект с времето, все повече да се разпада тази връзка. Но основното нещо, към което ние като емоционални и социални същества най-вече, независимо от пола, основното нещо, към което се стремим, това е да се идентифицираме към определена група и да бъдем приети. Защо? Защото всеки един от нас не иска да бъде сам, всеки един от нас иска да бъде харесван и много често, за да се харесаме ние самите на себе си, трябва преди това да не е харесвам някой друг. И по този начин се формира и, разбира се, нашата самооценка. Нека да се насочим към конкретиката, нали, говорим тук за различните типове жена. И по какъв начин поведението на мъжа може да рефлектира върху типа жена? Да ги разделим, да кажем, на различни типове. Различните типологии на жената се променя, както и на мъжа. Искам само да кажа, че от даден тип роля женска, една жена може да премине в друг тип жена, както и мъжа. Това е един двустранен процес. През годините влияе ли това от нейното обкръжение, да кажем, или професионалния живот, или нейните амбиции през живота? Да, влияе и това е свързано и така с промяната, която настъпва в житейски аспект, защото когато се променя глобално света, когато се променя живота ни и питието ни, то променя нашия начин на мислене и на видоизменя. А когато си променим начина на мислене, ние променяме и реакциите си, и поведението си. Ние дори можем да променяме нашите чувства и емоции спрямо партньора,
в личен план и спрямо нашите най-близки хора, които са част от семейството. Можем ли да кажем, че един конкретен типаж мъж търси конкретен типаж жена? Има ли някакво такова обобщение? Понякога, да, би могло да се каже. Или несигурен мъж, каква жена ще търси? Хората, които така, мъжете, несигурните, хората с така изградени така, комплекси, чувство за малоценност, много често се стремат към това да се идентифицират и да се покажат като силни на противоположния пол и на жената. Един такъв мъж, да кажем, би се чувствал добре, когато срещне и се опита да изгради едни така по-трайни междуличностни взаимоотношения с така наречената, ето тук влизаме вече в един от типажите на жените, така наречената непривлекателна жена. Тоест това е антипода на красавицата. Защото... Какво търси в нея? Да се докаже? Разбира се, търси момента, който така да се чувства спокоен, да се чувства сигурен, да изрази своето... Какви личностни качества трябва да има подобната жена, която евентуално няма така не приветлив, но не прекалено красив външен вид, качества? Когато един мъж изгражда взаимоотношения с този тип жена, той не се чувства застрашен, защото тя не събужда у него комплексите му. Това е така наречената жена, която така винаги ще бъде така... на разположение, приветливо. Абсолютно, той ще се чувства комфортно и неговата мъжественост няма да бъде поставена под съмнение и да бъде хареса. Първият типаж мъж, всъщност го изразихме вече, като казахме стеснителен, който търси подходящата жена, не много красива, която да му предостави спокойствие и уют, за да може той да се докаже. Да видим как една независима жена, какъв мъж би привлякла. Независима, доказала се с независимата жена, професионализъм и така нататък. Да, това е една жена, която всички мъже я харесват, но в същото време я и не понасят. Защо? Защото това е жената, която е самостоятелна, уверена, тя е независима. Всичко в живота си може да се го постигне сама. И когато един мъж изгражда взаимоотношения с такава жена, той на пръв план излиза така неговото усещане за несигурност и тази негова мъжка природа, която нали, като цяло е заложена в основата за това да се представи в добра светлина, да се представи като нещо повече от нея, изведнъж рухва тази негова представа и на преден план тази силна жена му изтъква неговите страхове. Тоест, ами сега аз как ще я спечеля, какво да направя, за да може тя да ми хареса, защото всичкото нещо, всяко нещо тя може да го постигне. Можем ли да кажем, например, че една силна жена, ако мъжът достатъчно силно я желае, би могла да провокира в него да се появят или да се изразят някакви качества, които той не е имал смелостта да изрази преди това, да провокира в него това желание, да се доказва. Да, разбира се, че може, стига така тя да му даде от една страна шанса и времето, но от друга страна това не е достатъчно, трябва и самия мъж да прояви достатъчно силна мотивация. Какво ще посъветваме тук мъжете, които желаят да бъдат с една независима, силна, самодоказала се жена? Би ги посъветвал да не се отказват, аз смятам, защото това може би ще им даде един тласък напред да се доказват в живота. Да, всичко зависи от интереса ни към дадено нещо и за жалост много често така ние хората проявяваме една нетрайност в интересите си.
било то към хобита, към различни дейности, по същия начин е и към хората, които допускаме към себе си. И това бих така дал като съвет, когато имаме и усетим, че интересът ни е траен, че привличането ни е силно към даден тип жена, ние трябва да помислим и да разберем дали наистина си струва това да вложим време, усилия и така да проявим достатъчната мотивация, да се опитаме да го спечелим този човек. Защото много често следващия типаж се отказваме. Паразитираща. Паразитиращата говорим и като връзка, която е токсична. В случая не носи някакво развитие. Всъщност, кога говорим за паразитираща, когато в основата си мъжа? Най-често това е несамостоятелната и неуверената личност, женска личност. И така много често това са, ако да кажем при така независимата и така силната жена, мъжът я харесва, но всъщност я не понася. Тук при така слабата и така несамостоятелната жена е точно обратното. Мъжете казват, че че не я харесват, а в същото време изпитват необходимостта и така желаят нейното присъствие сред тях. Защото това много често в ролята на този тип жени са жени, които правят всичко възможно да изглеждат добре и те да спечелят мъжа. И реално така те се чувстват при такъв тип жени, мъжът вече се чувства силния, уверения, доминиращия, защото тази жена е готова по всяко едно време да откликне на неговите желания. Не говорим за външността, говорим за качество, нали, тук за паразитираща. Тоест няма значение по отношение на първото, което говорим, на стеснителния мъж с жената, която не е Тази жена също може да има качества и много често жените, които не отговарят на този типаж, умишлено могат да влезнат в ролята на такъв тип жена с цел пък да се представят в една добра светлина пред мъжа и да бъдат харесани. Защото ето това е, пак минаваме през момента на самооценката и на така формираните комплекси за самооценност. Защото когато една жена не харесва нещо в себе си и когато забележи, че даден мъж ѝ обръща достатъчно внимание, това нещо ще я накара да се почувства добре. И за да го получава работи повече върху себе си по този начин. За да го получава тя това по-трайно и за по-дълъг период от време, тя ще направи всичко възможно да удовлетвори на желанията на мъжа. Добре, последният типаж, мъжкараната. Жената мъжкарана. Какъв ще бъде мъжа до жената, която е мъжкарана? Тя горе-долу е жената, която се е доказала. Има ли нещо близко? Или тук да търсим жената, която се отнася като майка към мъжа? Интересен женски образ е това, защото това са така един процент от жените, които предвид живота им и това, с което са се сблъскали и личният опит, през който са преминали, ги е накарало да бъдат разбира се, за да станат такива, до голяма степен може да играе ролята и семейния модел, т.е. средата, в която те са израснали и поведението и отношението на родителите към самото момиче. Тук като мъжкарана говорим като външен вид или като личностни качества? Не, тук говорим
Една мъжка може да бъде жена, която е висока 1,60 м и тежи 55 кг. Тя може да бъде много по-голяма мъжка рана. А не трябва да има синхрон между външния вид и личностните качества все пак? Очаква се, че едно момиче в тинейджърска възраст, което изглежда доста така. Първият типаж мъж, всъщност го изразихме вече, като казахме стеснителен, който търси подходящата жена, не много красива, която да му предостави спокойствие и уют, за да може той да се докаже. Да видим как една независима жена, какъв мъж би привлякла. Независима, доказала се с независимата жена, професионализъм и така нататък. Да, това е една жена, която всички мъже я харесват, но в същото време я и не понасят. Защо? Защото това е жената, която е самостоятелна, уверена, тя е независима. Всичко в живота си може да си го постигне сама. И когато един мъж изгражда взаимоотношения с такава жена, той на пръв план излиза така неговото усещане за несигурност и тази негова мъжка природа, която нали, като цяло е заложена в основата за това да се представи в добра светлина, да се представи като нещо повече от нея, изведнъж рухва тази негова представа и на преден план тази силна жена му изтъква неговите страхове. Тоест, ами сега аз как ще я спечеля, какво да направя, за да може тя да ми хареса, защото всичкото нещо, всяко нещо тя може да го постигне. Можем ли да кажем, например, че една силна жена, ако мъжът достатъчно силно я желае, би могла да провокира в него да се появят или да се изразят някакви качества, които той не е имал смелостта да изрази преди това, да провокира в него това желание, да се доказва. Да, разбира се, че може, стига така тя да му даде от една страна шанса и времето, но от друга страна това не е достатъчно, трябва и самия мъж да прояви достатъчно силна мотивация. Какво ще посъветваме тук мъжете, които желаят да бъдат с една независима, силна, самодоказала се жена? Би ги посъветвал да не се отказват. Аз смятам, защото това може би ще им даде един тласък напред да се доказват в живота. Да, всичко зависи от интереса ни към дадено нещо и за жалост много често така ние хората проявяваме една нетрайност в интересите си. Било то към хобита, към различни дейности, по същия начин и към хората, които допускаме към себе си. И това бих така дал като съвет, когато имаме и усетим, че интересът ни е траен, че привличането ни е силно към даден тип жена, ние трябва да помислим и да разберем дали наистина си струва това да вложим време, усилия и така да проявим достатъчната мотивация, да се опитаме да го спечелим този човек. Защото много често следващия типаж се отказваме. Паразитираща. Паразитиращата говорим и като връзка, която е токсична. В случая не носи някакво развитие. Всъщност, кога говорим за паразитираща, когато в основата си мъжа? Най-често това е несамостоятелната и неуверената личност, женска личност. И така много често това са, ако да кажем при така независимата и така силната жена, мъжът я харесва, но всъщност я не понася. Тук при така слабата и така несамостоятелната жена е точно обратното. Мъжете казват, че че не я харесват, а в същото време изпитват необходимостта и така желаят нейното присъствие сред тях. Защото това много често в ролята на този тип жени са
жени, които правят всичко възможно да изглеждат добре и те да спечелят мъжа. И реално така те се чувстват при такъв тип жени, мъжът вече се чувства силния, уверения, доминиращия, защото тази жена е готова по всяко едно време да откликне на неговите желания. Не говорим за външността, говорим за качество, нали, тук за паразитираща. Тоест няма значение по отношение на първото, което говорим, на стеснителния мъж с жената, която не е тази жена също може да има качества и много често жените, които не отговарят на този типаж, умишлено могат да влезнат в ролята на такъв тип жена с цел пък да се представят в една добра светлина пред мъжа и да бъдат харесани. Защото ето това е, пак минаваме през момента на самооценката и на така формираните комплекси за малоценност. Защото когато една жена не харесва нещо в себе си и когато забележи, че даден мъж й обръща достатъчно внимание, това нещо ще я накара да се почувства добре. И за да го получава дали ще работи повече върху себе си по този начин? За да го получава тя това по-трайно и за по-дълъг период от време, тя ще направи всичко възможно да удовлетвори на желанията на мъжа. Добре, последният типаж, мъжкараната. Жената мъжкарана. Какъв ще бъде мъжа до жената, която е мъжкарана? Тя горе-долу е жената, която се е доказала. Има ли нещо близко? Или тук да търсим жената, която се отнася като майка към мъжа? Интересен женски образ е това, защото това са един процент от жените, които предвид живота им и това, с което са се сблъскали и личният опит, през който са преминали, ги е накарало да бъдат разбира се, за да станат такива, до голяма степен може да играе ролята и семейния модел, т.е. средата, в която те са израснали и поведението и отношението на родителите към самото момиче. Тук като мъжкарана говорим като външен вид или като личностни качества? Не, тук говорим една мъжкарана може да бъде жена, която е висока 1,60 м и тежи 55 кг. Тя може да бъде много по-голяма мъжкарана. Не трябва ли да има синхрон между външния вид и личностните качества все пак? Очаква се, че едно момиче в тинейджърска възраст, което изглежда доста по-мъжки, с дънки и така удобни неща, които са по-скоро към мъжки. Тук не говорим за мъжкараната чисто като физиология и като физически качества, говорим като поведение, като сила на емоциите, на духа и устойчивост като цяло на психиката. И тази жена, процента на тези жени много често така биват търсени от мъжете. Мъжете влизат в такива взаимоотношения. Удобни ли са такива жени за мъжете? Удобни са от гледна точка на това, че много малък процент от мъжете изграждат повече от приятелски взаимоотношения с тях. Даже е точно обратното. Мъжете търсят такива жени с цел споделяне. Те изграждат единствено приятелски взаимоотношения на базата изцяло основана на споделянето. И много често така, това е един манипулативен мъжки подход. Да се изгради някаква бъдеща връзка с такава жена. Впоследствие малка е възможността. Това е един изцяло осъзнат манипулативен мъжки подход, чрез който мъжете се опитват, общувайки с такъв тип жена, те да съберат информация и да достигнат до друг кръг жени. Нека да обобщим. Коя е най-търсената жена като тип? Любопитна съм. Колко типа всъщност ние изброихме? Нека да видим тук. Имаме
непривлекателната, красавицата, мъжкараната, паразитиращата и мъжкараната. Коя от тези е най-желана? Предвид обществото, в което живеем, и моите лични наблюдения са, че така най-желания тип жена, това е красавицата. Тя е най-търсената от мъжете, обаче в същото така време е и най-ненавижданата от мъжете, защото какво се забелязва най-често, когато един такъв тип жена обърне внимание на мъжа, мъжа я боготвори. Да. Той се стреми към нея и прави всичко възможно да я задържи по-дълъг период от време. Но когато се получи обратното и да кажем усилията на мъжа са така увенчани с неуспех, накрая, така образно казано, тя се превръща в гадната кучка и... Да, защото така е удобно. Много удобно. Защото когато влизаме в взаимоотношения с някой, било то мъж или жена, сякаш много лесно след време ние сме готови да сложим край на тази връзка и ни поемаме отговорността за последствията, които раздялата би могла да доведе за другия човек. Защото независимо дали сме били с даден човек 6 месеца или 6 години, през това време ние може да сме нанесли върху него изключително трайни психически последици. Да. И да сме спомогнали за това да променим не само неговия начин на мислене, ами да сме спомогнали за това да променим психиката на дадения човек и то дори в един негативен аспект, както може. При съвместното съжителство това е напълно нормално. И смятам, че не е бърз процес, е дълъг процес във време. Затова има и много хора, които когато създават взаимоотношения, след време идват при нас и ни споделят: "Уау, откакто го зарязах Иван и влезнах във връзка с Петър, аз съм супер щастлива." И това, което го постигнах с Петър за 6 месеца, аз с Иван не успях за 6 години. И ето те виждат разликата и различните взаимоотношения с различните хора, това са различен тип личност и както жената като едно цвете може да разцъфти с даден тип мъж, така може и да увеки.